принципи и с дясна политика от една група наши съграждани или политици, други изповядват лявата, но в крайна сметка нека е ясно да уточним нещата. Как след като в продължение на 45 години ние реално не сме били политически свободни и сме били обременени само и изцяло от една безумна идеология, сега да се роди това дясно? Нали сме наясно, че голяма част от тези така наречени десни политици или демократи са продукт на лявото или произхождат само изцяло от дълбините на крайно лявото, ако можем да приемем това за правилен термин. Допускам, че ще се обади зрител, който веднага ще ви напомня, че Меглена Кунева е снаха на секретаря на ЦК на Българската комунистическа партия Иван Прамов. Разбира се, че е снаха на господин Прамов, както аз пък съм бил зет на някой си друг в Варна или някъде другаде, нали? Нека да разграничим нещата така. Всъщност, трябва ли заради нашата съпричастност, родова, ситуационна, историческа, не духовна, не морална, а някакси по закон, как се казва, нали, in law, ние да смятаме, че някой трябва да бъде дамгосан, сатанизиран още повече. Нима не се спомняме каква сатанинска кампания беше насочена към госпожа Кунева. Това беше отвратително. Нека да говорим за хората като индивидуалност. Всъщност, нали, това е дясното, господин Ненов. То е дясното, така е индивидуалността. Дясната сега вече счита, че идеологиите са отмрели. Използват, нали, по-други термини, но за мен са все пак идеологии. Но, доктор Стефанов, ние в последните месеци се взираме в президента Плевнелиев, в Орешарски, в друг, в четвърти, пети. Ние нямаме, според мене, всички партии, не можем да уточним какво искаме да направим. Ние сме като във Вавилонската кула, стълпотворението. Докато вие прекрасно знаете, че в Германия Ангела Меркел спечели отново и изчаква търпеливо, за да направи коалиция. Дори с по дефиниция ляво насочена партия, като зелените. И това може да продължи до ноември. Но какво друг свят, друга цивилизация, друг менталитет всъщност? За това ли става дума там? Ами става дума за всичко това, което изброихте преди малко. Според мен, разбира се. Онова, което някога, да кажем, близката история споменах годината 2000-та година, всъщност след това следва, нали, приемане в Европейския съюз, преди това беше НАТО. Ако всички ние политици, които са ли управлявали в тези години, са имали две основни задачи, НАТО и Европейския съюз, сега като че ли политическата общност или цялото ни общество не може да формулира следващите национални цели. Точно това имам предвид. Това е факт. Истината е, че... Това, което между другото ще ви попитам после и за протестите, разбира се, както и за антипротестите, но най-вече за протестите, защото се счита, че и то логично в някаква степен, че вашата партия ги не само подкрепя, но и организира. Друг въпрос е дали това има някакво основание. Мисля, че това е пресилено. Аз не знам поне нашата партия да прави организация на тези протести. Тези протести за мен са изцяло граждански, но поне със сигурност мога да заявя, че България на гражданите не участва в организацията на тези протести. Категорично. Знам отвътре нещата, бил съм на доста разширени национални съвети, както съм член на такъв национален съвет. И съм наясно, че всъщност може би отклонихме темата за протестите. Искахте да кажете за националните цели? Че всъщност ние имаме ли национални цели от тук нататък? Това е за мен, ако мога така да го формулирам, най-обезпокоителното. Аз не виждам тези национални цели и всеки дърпа това скъсано чердже, а ние да не забравяме, че България икономически е едно скъсано чердже. И преди няколко дни вътрешният министър Цветлин Йовчев искаше 27 милиона лева за укрепване на границата. Финансовият министър Димитър Чобанов му каза, че няма пари. 27 милиона, това все пак е една по принцип смешна сума. Става дума за национална сигурност.
А парите ги няма. Това означава, че ние наистина като че ли сме толкова разделени на разни парчета, отломки, остатъци от миналото и като че ли твърде много сме вперили поглед в миналото. Всъщност, след приемането ни в Европейския съюз, аз така поне имам това усещане, не сме наясно какво точно искаме. Явно Шенген не се случи и няма да се случи. Как пък да се случи Шенген, след като на практика ние дори не можем да спазваме правилата, които сме приели през 2000 година с подписването на споразумението за мораториума до 2013. На практика, нали ние искаме с вас да живеем в общество с ясни правила. Аз по него дълбоко, искрено и категорично го искам. Аз дори самият се опитвам да създавам някакви според мен правилни и демократични правила в условията, в които работя. Нали, всеки в своя микрокосмос. Но не сме наясно. Искаме правила, искаме да живеем като Германия, искаме да ни управляват политици като Ангела Меркела. Всъщност, ние дори не спазваме поетите изключително важни и държавнически ангажименти през 2000-та година, господин Ненов. За какви правила сме ние? Ние сме извън правилата, може би. Добър вечер. Предаването на живо ли е? Да, на живо е. Слушаме ви с доктор Стефанов. Искам да попитам господина от България на гражданите, нали? Да. Че само за гражданите ли се отнася това движение? Заселените ли се ли отнася? Заселените. Искам да попитам неговата шефка Кунева, когато продаде България за жълти стотинки, разписана ляво-надясно за българските земи, продадена за жълти стотинки 4 блока от тая към, като предаде ги закрихме си ядрените централи и всичкото. Сега как може да има наглостта да се явява даже по телевизията и да я показват ние и неговите протежета? Как може такова нещо? Сега ще ви отговори доктор Стефанов. Разбира се, че мога да отговоря на всички въпроси, които вие задавате, уважаеми зрители, но мисля, че начинът, по който тръгваме да водим дискусия, отново ни връща към онези месеци, в които аз преди малко се опитах да обясня на вас и на господин Ненов. Това тотално отрицание няма да ни доведе до никъде. Искам отново да кажа, че госпожа Кунева не е подписала, или ако е подписвала заедно с другите управляващи по това време споразумение, тя е била просто преговаряща. На практика всички споразумения, както за ядрените реактори, така и за мораториума, за който вие толкова много се притеснявате сега, като че ли тая земя някой швед ще не вземе или някой германец и ще ни отнесе тук заедно с бакаджиците, нали? В крайна сметка това се е приемало Народното събрание. Хайде сега да видим защо пък министър на външните работи днес Вигенин, нали знаете какво е казал? Че е изненадан от позицията на неговата партия. Защо тогава господин Вигенин сега ни каже да се върне трети и четвърти ядрен блок, като е толкова важно и като че ли някой може да решава сам с тези глобални и важни проблеми? Доктор Стефанов, преди да стане президент Георги Първанов, че беше против приемането ни в НАТО. Ами тогава за какво говорим? Да не говорим за генерал Марин, неговия вице-президент, който... Много добре си спомняме, да. За какво става въпрос. Хайде тогава да видим за какво реално става въпрос. И всички са се вперили в една личност, която аз пък съм... Това явно изразява до голяма степен нашата истинска психология. За това няма да сме като в Германия. Затова няма да има никога прошка, затова няма да има никога добронамереност, няма да има милосърдие. Ами какво става с бежанците? Нима ние сме милосърден народ, господин Ненов. За бежанците специално искам да поговорим, доктор Стефанов, но е време да влезем в рекламната пауза. Между другото, пак стигнахме до там, което ви питах. Ние не можем да си формулираме задачите, ценностите и да почнем да ги отхвърляме. Ами хайде тогава да се опитаме ясно, с интелект и с разум. За нас е по-важно Иван Драган, Петкан и такава. Ама нали виждаме всички какво става в този парламент? Нима това е парламент? Нима всички не са едни и същи подредени на някаква маса? Демокрацията суверена е народа. Така е, да. Така е. Но и явно този парламент не функционира. Защо България на гражданите, селените... този въпрос. Как може такъв въпрос да задава? Извинявайте, уважаеми зрители. Гражданинът не е месторождение. Извинявайте. Аз съм роден в... майка ми от малък манастир и така нататък. Аз се чувствам гражданин. Мога да бъда гражданин на света по дух.
И понеже Той говорихме по за документи, дясното преди дали ще малко, роден в но това няма никакво Тамарин или значение. в Говорим за друго Лозенец, нещо той е и няма гражданин смисъл на да го Република поясняваме. България. Естествено. Да, ясно. Моля ви. Просто да му все пак Да, разбира се, бъдем нека готов съм да отговаря на всеки кажем, въпрос. нашето да. мнение, вашето по-скоро. Да, моя род дори от една малка магаличка, ние веднъж говорихме с вас. Говорихме, Дядо ми, нали, понеже да. говорихме за бежанци, няма, може би тази тема ще оставите, Тази но... тема ви предлагам Добре, след рекламния дядо блок. ми е бил бежанец. И ако той не е бил спасен по всички съседни страни и не е, може би е нямало въобще да ми има. Да, аз живея на уличка, където има доста бежанци. Да не говорим за квартала Аврена. Да, но бежанците са... Аз имам там малко възражение, но нека да го оставим след реклама.